Alors nous sommes dans 1 Pierre, chapitre 3. Така, първото писмо на Петър, в 3-та глава. Et nous allons lire à partir du verset 18 à 12. 10 à 12. 8 à 12. 8 à 12. От 8 до 12 стих. Maintenant, on y méditera par du verset 10 parce que les premiers versets ont déjà été médités par Damien, je crois. Първите два стиха Дамян не говорил върху тях, значи ще говориме от 10 стих, но ще прочетеме от 8 стих. А най-после бъдете всички единомислени, съчувствителни, братолюбиви, милостиви, смиреномъдри, не връщайте зло за зло и хула за хула, а напротив благославяйте, понеже към това бяхте призовани, за да наследите благословение. Защото който желае да обича живота и да види добри дни, нека пази езикът си от зло и устните си от лъжливо говорене. Нека се отклонява от зло и да върши добро, нека търси мир и да се стреми към него, защото очите на Господа са върху праведните и ушите му към тяхната молитва, но лицето на Господа е против онези, които вършат зло. On va lire aussi dans Matthieu 15. Сега нека в Матей 15 глава. Matthieu 15, verset 11. 11 стих. Jusqu'au verset 15. 11 до 15 стих. 14. Даже 14. Това, което влиза в устата, не осквернява човека, но това, което излиза от устата, то осквернява човека. Тогава се приближиха учениците и му казаха: знаеш ли, че фарисеите се съблазниха, като чуха тези думи? А той отговори: всяко растение, което моят небесен Отец не е насадил, ще бъде изкоренено. Оставете ги, те са слепи водачи, а ако слепеца води, и двамата ще паднат в ямата. Et dans Matthieu, chapitre 4, Matthieu 4, non, Éphésiens 4. Ефесяни 4 глава. Verset 14. От 14 до 16 стих. Пише: дали бъдеме вече деца, блъскани и завличани от всеки вятър на учение, чрез човешката заблуда, в лукавство, по измамни хитрости, но действащи истинни в любов, да пораснем по всичко в Него, който е главата Христос, от когото цялото тяло, сглобявано и свързано, чрез службата на всяка става, според съразмерното действие на всяка една част, изработва растението на тялото за своето назидание в любовта. Et pour terminer, Éphésiens, chapitre 5. Ефесян. Chapitre И 5, сега в 5 глава на Ефесяни, verset 8 от 8 стих, à 10. 8 до 10. Тъй като някога бяхте тъмнина, а сега сте светлина в Господа, живейте като чеда на светлината. Защото плодът на светлината се състои във всичко, което е добро, право и истинно. Опитвайте какво е благоугодно на Господа и не участвайте в безплодните дела на тъмнината, а по-добре ги изобличавайте. Donc ce texte de Pierre nous dit: si quelqu'un veut aimer la vie, Така, това място в писмото на Петър казва: ако някой обича живота, et avoir des jours heureux, за да има щастливи дни, ако някой иска да обича живота, да има щастливи дни, c'est une bonne chose d'aimer la vie et de souhaiter avoir des jours heureux. разбира се, е добре да обичаме живота и да искаме да имаме щастливи дни. Souvent la vie est difficile, Защото често животът е труден. l'existence terrestre est triste,
à cause des épreuves. Животът на земята е често тъжен заради изпитанията, À cause des souffrances. заради страданията. Et comme on le dit, l'aphorisme dit, la souffrance c'est la promesse que la vie tient toujours. Има една френска приказка, която казва, че страданието е обещанието, което животът винаги спазва. Donc, nous ne pouvons pas imaginer une vie sans souffrance, И ние не можем да си представим живот без страдания, sans des douleurs, без болки. mais toutefois, il est juste d'espérer qu'elle soit meilleure. Обаче, разбира се, че е естествено да се надяваме на по-добър живот. Et il y a même au sein du chagrin des bonheurs. Защото дори в скръбните моменти има и радости. Même un homme du monde va le dire, par exemple, la présence d'un enfant, prendre un enfant dans les bras, ça console des chagrins parfois. Дори един невярващ светски човек ще го признае. Да взимаш едно малко дете в ръцете и да го прегръщаш, това утешава сърцето. Mais ces choses sont des réalités que Dieu donne pour nous aider à vivre. И Бог ни дава много хубави неща, за да ни помага да живеем. En attendant la parfaite consolation et la béatitude éternelle. Очаквайки, докато чакаме съвършеното утешение и съвършената радост на небето. Mais il est juste pour un chrétien d'aimer. Но е нормално един християнин да обича живот. Et d'espérer avoir des jours où il y a plus de bonheur que de malheur. И да се надява, че ще имаме дни, в които ще виждаме повече щастие, отколкото нещастие. Et c'est une chose que Dieu veut donner aussi. Това са неща, добри неща, които Бог дава също. Sur la terre, nous n'avons pas à vouloir en tant que chrétien ne pas connaître les souffrances des hommes. Разбира се, тук на земята не става въпрос за нас християни да искаме да избягваме всичките страдания, каквито другите ги имат. On ne peut pas vivre sans souffrance, ne serait-ce que pour la mort de ses parents, par exemple. Ние не можем да живеем без болки и без страдания. Например, един ден изгубваме родителите си. Tôt ou tard, ça arrivera. Рано или късно това ще се случва. Sans jamais connaître de maladie. Няма начин да живеем без понякога да се разболяваме. Ne serait-ce qu'en par les maladies de l'âge. Особено когато малко повече устаряваме. Ma mère était une femme, elle a été veuve jeune, elle avait 60 ans. Майка ми остана вдовица млада, на около 60. À la fin de sa vie, elle est morte à 85, quelque chose comme ça. Je disais que c'était un chef-d'œuvre en péril. Тя умря по-късно на около 85. Така една прекрасна жена. Je commence pas à être un chef-d'œuvre en péril, mais quand même connaître dans mon corps déjà beaucoup de difficultés. Аз още не се чувствам застрашен от смъртта, обаче чувствам, че моето тяло започва така да се издава малко. Je prends le matin et le soir ma petite dose de médicaments. Взимам си така една малка шипичка лекарства и сутрин и вечер. Et je dis pour que ça continue, je vais tenir avec des bouts de ficelle. И така, и си казвам, че съм като една кукла, която от конци се държи така за още малко време. Peut-être c'est vrai que le dimanche matin, quand on a une chemise blanche et qu'on est bien habillé, on part en très bonne santé. Разбира се, може би изглежда много здрав, защото съм с една бяла ризичка неделя сутринта. Mais dans la réalité, c'est pas tout à fait le cas. Обаче в действителност така не е съвсем така. Mais pourtant, je pourrais dire malgré tout, et je crois que je peux souligner beaucoup de souffrances de ma vie. Но въпреки, че наистина мога да подчертая, че съм имал много страдания, много трудни моменти в моя живот, но въпреки всичко това, je crois pouvoir dire que ma vie est heureuse. Мога да кажа, че моя живот е щастлив. Et qu'il y a des bonheurs dans mon existence. Има наистина радост в моя живот. Je ne regrette pas ma vie. Аз не съжалявам за моя живот. Malgré tout ce qui s'est passé. Въпреки всичко, което може би се е случвало. Mais je peux dire ça aujourd'hui. Аз мога да кажа това днес. Mais c'est pas ma nature, c'est pas mon Обаче tempérament. това не е моя характер, естествен. Mon tempérament, quand j'étais jeune, j'aimais pas la vie. Когато бях млад, аз не обичах живот. Je disais quand j'avais 20 ans,
Mon petit passé est un trou noir et mon avenir un trou noir. Когато бях на 20 години, си казвах, малкото ми минало е като черна дупка и бъдещето ми е като черна дупка. J'avais très peur de l'avenir. Много ме беше страх от бъдещето. Et puis j'avais lu dans la littérature que les gens heureux n'ont pas d'histoire. И аз бях чел в литературата, че щастливите хора, те нямат история. Et donc je ne voulais pas avoir une vie inutile et qui n'a pas besoin d'être racontée. Аз не исках да имам живот незначителен, безполезен и за който няма никакъв интерес да се разказва после. Et beaucoup de choses comme ça que je pourrais raconter, au fond, je n'aimais pas ce que je vivais. Аз не обичах, когато бях млад, не обичах това, което живея. Mais je ne voulais pas non plus l'aimer. И защото не исках да го обичам. Il y a même des chagrins, pendant des années, j'ai dû comprendre un jour que je voulais, au fond, je ne voulais pas te consoler. Даже аз имах скърби в сърцето, обаче в последствие разбрах, че отказвах да бъда утешаван от скърбите си. Et un jour, Jérémy, qui me côtoyait, me dit, on dirait que tu ne veux pas te consoler. И един ден Жереми, който с мене постоянно ми казваше, като че ли ти не искаш да приемеш утешение. Tu suis toujours avec tes chagrins. Така, дъвчеш си скръпта, си с тази скръп. Tu les rappelles tout le temps. Непрекъснато ги споменаваш. Maintenant, j'en ai marre. И омръзна ми. Et c'était vrai, c'était juste. И той беше прав. Et j'ai vu qu'au fond, je refusais le bonheur de la vie. И аз осъзнах, че отказвах щастието на живота. Je refusais les consolations. Отказвах утешенията. Parce qu'il y avait eu des chagrins, des choses graves. Бях преживял скърби, бях преживял много тежки неща. Parce qu'il y en avait encore. И продължаваха скръбни неща. Et qu'il y en aura. И ще има винаги скръбни неща. Mais ne pas aimer la vie et ne pas vouloir être heureux. Обаче да не обичаме живота и да отказваме да бъдем щастливи. C'est une révolte contre Dieu. Това е бунт срещу Бога. C'est un péché en soi. И това е грях. Et c'est le refus que l'amour du Seigneur nous console. Това е всъщност отказване Божията любов да ни утешава. C'est une opposition à l'Esprit de Dieu. Заставаме срещу Божия дух по този Donc начин. il est juste d'aimer la vie. Така че правилно да обичаме живот. Il est juste de souhaiter avoir des choses heureuses. И е правилно да се надяваме на щастливи дни. Et ici, c'est bien le Nouveau Testament, l'apôtre Pierre nous dit, si je veux aimer la vie et avoir des jours heureux. И тук в Новия Завет апостол Петър така казва, ако обичаме живота и искаме да имаме щастливи дни, Alors il faut que, тогава трябва да. si quelqu'un, on le dit bien ici, si quelqu'un veut aimer la vie, avoir des jours Ако heureux, някой иска да обича живота и да има qui щастливи, garde sa langue du mal пази езикът си от зло et se lèvre de toute parole и trompeuse, устните си от лъжливо говорене. c'est-à-dire son comportement, je dirais, doit changer, des conditions au comportement pour cela. Значи, тук поведението ни трябва да се променя. Parce que s'il n'y a pas de changement de comportement, et ici de changement de parole, Ако поведението не се променя и думите, приказките не се променят, eh bien le bonheur ne sera pas donné. няма да се дава щастие. Donc il y a des propos И така, има думи, qu'il ne faut pas tenir, които не трябва да казваме, et d'autres propos qui est juste de tenir. а други думи, които е подходящо да казваме. Bien souvent, malheureusement, les gens religieux entendent la parole, Често, за съжаление, религиозните хора слушат Словото, ils acceptent d'une certaine manière théorique la parole, приемат Словото като една теория. et ils souhaitent que les paroles puissent se réaliser. И те биха искали обещанията на Божието Слово да се сбъдват в техния живот. Et la preuve, c'est qu'on dit que la parole promet des bonheurs et des bénédictions. И казват, ето Божието Слово обещава щастие и обещава благословение. Et celui qui n'aime pas la vie dit, bah non, la vie elle est moche. Обаче този, който не си обича живота, казва, животът ни е гаден, грозен. Donc il accuse Dieu d'être coupable de ses propres chagrins. Обаче такъв човек обвинява Бог и прави Бог виновен за неговото нещастие. Alors, au fond, on souhaiterait être heureux. Ние бихме искали да бъдем щастливи. On voudrait voir le bonheur. Бихме искали да виждаме истинска радост. Même celui qui le refuse par ses propos. Даже този, който отхвърля тази радост с приказките си. Alors, on sait ce qui est bien, Ние знаем какво е добре. mais on pense ce qui est mal.
Обаче мислиме и лошо, мислиме зло. Et on pense si bien le mal qu'on le dit. И толкова добре мислиме злото, че говориме зло. Et on est surpris alors que ce que Dieu promet, il ne le fasse pas. И ние се очудваме защо Бог не изпълнява това, което Той обещава. On peut même s'étonner que les prières ne soient pas exaucées. Защо Бог, и се очудваме защо Бог не отговаря на нашите молитви. Alors je vais peut-être en parlant à ma femme ou à mon ami dire toutes sortes de choses contre moi. И аз мога да говоря с моята жена или с моя приятел и да говоря всякакви неща против мене си. Penser toutes sortes de choses mauvaises contre les autres. Или да мисля всякакви лоши неща и да коментирам лоши неща срещу другите. Et puis dans l'église, je vais faire une belle prière. Обаче в църквата една много хубава молитва на благодарност и на поклонение на Бога. Je n'aurais même pas demandé pardon pour mes paroles, les paroles d'avant. Без дори да се сещам да искам прошка на Бога за думите, които съм казал малко преди. Je n'aurais pas demandé pardon à Dieu ni à mes frères pour les péchés que j'ai commis contre eux, contre le Seigneur. Без да искам прощение на Бога и на братята за греховете, които съм направил срещу тях и срещу Господа. Mais je vais par contre faire une bonne prière. Обаче отивам и правя една много хубава молитва. Et finalement, je suis étonné, Dieu n'exauce pas. И се очудвам, Бог не отговаря на молитвата. Parce que c'est une hypocrisie. Защото съм лицемерен. Si quelqu'un veut que la bénédiction du Seigneur soit sur lui, ако някой иска Божието благословение да бъде върху него, et s'il veut que les promesses du Seigneur se réalisent, ако някой иска Божите обещания да се сбъдват dans sa vie, в неговия живот и животът на другите, il y a donc une repentance nécessaire. Има едно нужно покаяние. Il y a une conversion du cœur et de nos attitudes. Има едно обръщане на сърцето и на поведението ни към Исуса. Et ne serait-ce que dans ce domaine de la langue qui dit du mal. Особено с това езикът, който говори лоши неща. Je vais dire de belles choses dans ma prière. Аз мога да кажа хубави неща в молитвата си. Je vais certainement dire ici chez vous que Dieu te bénisse. И ще си казваме слава на Бога и ще си казваме Бог да те благослови. Mais quand je suis à la maison, je dis de tout contre tout le monde. Обаче, когато съм вкъщи, говоря срещу той он непрекъснато. Et je pense du mal à qui j'ai dit du bien. И мисля злото на тези, за които говоря добро. Et ça, c'est une hypocrisie. И това е лицемерие. Je sais pas, on peut même voir dans un couple, on voudrait bien s'aimer, parce qu'il faut s'aimer en tant que chrétien. Дори в една брачна двойка, искаме да се обичаме, а и ние трябва да се обичаме, нали сме християни. On n'est pas capable de dire je t'aime. Обаче ние не може да си отваряме устата да казваме обичам те. On ne peut même pas rendre de la gentillesse à la gentillesse. Дори не можем да връщаме мило поведение на мило поведение. Mais on ne s'arrête pas de s'engueuler. И просто си дъвчеме, може би, непрекъснато. Et puis on prie. И после ще се молим. Mais on ne demande pas pardon. Обаче не искаме прошка. Et la Bible dit ici, il n'y a pas de bonheur. И просто Божието Слово казва, няма щастие там. On éloigne le bonheur. Ние отдалечаваме радостта с думите си. Et j'ai été très surpris moi-même. Аз бях сам доста учуден и впечатлен. Après que Jérémie me dit ça et qu'il me l'ait dit en pleurant, parce que c'est difficile de parler à quelqu'un qui a 28 ans de plus. И така, Жереми беше говорил с мене за този проблем и той плачеше като говореше, но трудно да говориш с човек 28 години по старата тема. Обаче приех това нещо. Ние се молихме заедно за това. Et j'ai été très étonné de voir le fruit dans mon cœur. И аз бях много учуден да виждам плода в моето сърце. Il y a eu plus de consolation et de paix à partir de ce moment-là dans mon âme. Имаше много повече утешение и мир в моето сърце от тогава. Un autre regard sur le passé. Един различен поглед върху миналото. Et aussi une autre attitude par rapport aux souffrances à venir. И едно различно поведение спрямо дори страданията, които предстоят. Et ça, j'en suis certain. В това съм сигурен. Parce que je l'ai vraiment vécu, je l'ai vraiment ressenti. Аз наистина го преживях и го изпитвах. Je peux pas espérer que ma vie sera heureuse si je suis toujours en train de la mépriser. Аз не мога да се надявам животът ми да бъде щастлив, ако непрекъснато си презирам живота.
je ne peux pas être consolé de mes souffrances, je suis toujours en train de les rappeler. Аз не мога да бъда утешаван от скърбите си, страданията си, ако непрекъснато ги дъвча. Et d'imposer à moi-même et aux autres mes propres malheurs. И да налагам на себе си и на другите собственото си нещастие. Je ne peux pas aimer ma femme, mon mari, mes enfants, mes frères et sœurs dans l'église. Аз не мога да обичам моята жена или моя мъж или моите деца или моите братя и сестри в църквата. Et être heureux avec eux. И да бъда щастлив с тях. Si je suis toujours en train de dire du mal d'eux. Ако непрекъснато ги удумвам. Moi j'ai entendu une fois un fils qui me dit mais comment veux-tu que j'aime l'église? Аз Pasteur. един син на пастор ми казваше един ден, как искаш да обичам църквата? Alors que notre mère dit tout le temps du mal de tout le monde à la cuisine. Майка ми, като готви в кухнята, непрекъснато ги удумва един по един всички от църквата. On ne peut pas aimer ceux dont on dit du mal. Ние не можем да обичаме тези, които удумват. On ne peut pas bénir vraiment sur ce qu'on dit, sur ce qu'on maudit au fond à soi-même, parce qu'on leur souhaite le malheur. Ние не можем да сме благословение за тези, които удумваме и презираме в сърцето си непрекъснато. Vous êtes appelé à bénir, ne maudissez pas. Вие сте призовани пиши към благословение, тогава не кълнете. Parce que la malédiction tombe sur ceux qui maudissent. Защото проклятието идва върху тези, които кълнат. Et la bénédiction est donnée à ceux qui bénissent. А благословението се дава на тези, които благославят. J'ai souvent cité cet exemple parce que quand on est pasteur, avant de faire les réunions, vous savez, on a souvent de l'amertume dans le cœur. Аз често съм цитирал този пример, защото един пастор, подготвяйки преди да се изправя да проповядва, често има огорчение в неговото сърце срещу той или оня. Parce que quand on doit prêcher, on n'est pas bien. По принцип, преди да проповядваме, не се чувстваме добре. On a les embrouillés, on a peur. Винаги има един страх, винаги има едно объркване в мислите. On a mal au ventre. Или ни боли корема. C'est un combat. Това, защото да се проповядва е една борба, една битка. Et puis on voit des gens, ils sont contents de venir. И виждаме хора, които са щастливи да идват. Tout le monde est sur son 31 et Всеки се е обличал хубаво и се е нагласил да semble être heureux. И всеки изглежда щастлив. Mais nous, vous comprenez, on sait tout, on sait tous les problèmes. Обаче ние, аз съм пастор, знам проблемите на този, проблемите на този. Un pasteur, il est censé tout savoir. Един пастор би трябвало да знае всичко. Et de comprendre le dessous des choses. И да разбира това, което седи под масата. On a des tas de choses qu'on sait. Има много неща, които знаем за живота на всеки един. Ça peut mettre de mauvaise humeur. И това може да разгневява. Et avoir de très très mauvaises pensées. Може да имаме много лоши мисли. Je me souviens un jour, tous les gens venaient à la réunion, à la mission. Аз си спомням един ден в мисията, всички пристигат за службата. On était très nombreux, il y avait des voitures qui montaient, qui marchaient. Бяхме много, колите идват една след една, всеки се применен като за неделя сутринта. Moi, je devais leur prêcher. И аз трябваше да им проповядвам на тези. Mais je ne savais pas que leur dire. Обаче не знаех какво да им кажа. Donc je cherchais l'inspiration, je ne la trouvais pas. И търся вдъхновение, не намирам вдъхновение. Donc j'étais irrité. И аз бях раздразнен. J'en voulais presque aux gens de venir m'écouter. Почти бях раздразнен. Какви са тия, които да идват да ми слушат? Et alors, bien sûr, on est mal disposé. И бях на лошо настроение. Et on va penser et dire des tas de mauvaises choses sur tout le monde. И почваме да си мислиме, може би да казваме лоши неща срещу той или он. Parce que quand on est comme ça, tout le monde est laid. Защото когато ние сме в лошо настроение, всеки е Et грозен. on est encore plus laid soi-même que les autres. И самите ние сме още по-грозни от всички останали. Il y a de l'amertume qui vient dans le cœur. Идва огорчение в сърцето. Et la gentillesse et les bons mots religieux vont sonner faux. Така, и милото поведение и гладките религиозни думи звучат тъпо. Les gens seront blessés, Хората се нараняват. alors ils ne croiront rien. Или те просто те няма да ни слушат и няма да ни вярват. Parce qu'on a l'habitude d'entendre, mais on ne croit pas. Защото сме свикнали да слушаме, но не вярваме, не отдаваме сърцето. On ne croit pas au point que notre vie change. Ние не вярваме чак до там да животът ни да се промени. Parce que si je crois que ce qui est dit est la vérité, Защото ако наистина вярвам, че това, което пише, е истината, c'est la vérité de Dieu. това е истината от Бога. Donc croire la vérité de Dieu, Значи да вярвам на истината от Бога, c'est obéir à ce qu'il dit. това означава, ще слушам това, което той казва.
On dit souvent, Seigneur, c'est vrai ce que tu dis. Казваме, че о, Господи, ти говориш истината. Вярно това, което казваш. Il manquerait plus que ça qu'on dise en tant que chrétien à Dieu, tu dis des bêtises. Само това оставаше ни като вярващи да казваме на Бога Божий, ти говориш глупости. On dit, c'est vrai ce que tu dis. О, да, наистина вярно това, което казваш, Боже. Ah, merci beaucoup pour la parole. О, благодаря ти много, Боже, за Словото. Mais en fait, on n'en change pas. Обаче не се променяме. On n'obéit pas. Не слушаме. On réclame exactement le même après qu'avant. Оставаме същите след това, както преди. Une parole qui nous reprend Едно слово ни изобличава, ne nous corrige pas. но не ни коригира, не ни направлява в добрата посока. Une parole qui nous console, au fond ne nous console pas. Едно слово, което да ни утешава, в край на краища ни утешава истински. Rien ne se passe. И нищо не се случва. Et l'œuvre de Dieu ne nous rend pas heureux. Божието дело ни прави щастлив. Et on peut se poser la question pourquoi? И може да си задаваме въпроса, защо? Parce que je suis un pharisien, je suis hypocrite. Защото аз съм фарисей, аз съм лицемер. Et le premier hypocrite, parfois, c'est aussi celui qui parle. Je ne sais pas Daniel. Hein, И понякога най-големият лицемер е този, който проповядва пред нас. Не обвинявам Дамян, разбира се. J'ai vu ça pour moi. Но аз го виждам за себе си. Et un jour, Dieu m'a repris. Един ден Господ ме разобличи. Quand je voyais les choses comme ça, parce qu'on m'avait fait du tort, on m'avait gêné vraiment beaucoup. Някой, те наистина бяха се държали много лошо с мене и бяха огорчени. J'avais le sentiment qu'on s'était moqué de moi. Те се бяха така, те ми бяха баламосвали така и имах това чувство. Et j'ai dit maintenant, je vais dire les quatre vérités. И сега, сега ще се изправям и ще се разправям с тях, с тази проблема. Ils vont savoir ce qu'ils sont, ils vont savoir ce que je pense. Те ще разберат те този път какво мисля за тях. Et Dieu me reprend de ma conscience par une pensée. Обаче Господ ме разобличи в съвестта с една мисъл. Mais c'est mon église, ce sont tes frères. Това е моята църква, това са твоите братя. D'un coup, tout mon regard est changé. Изведнъж целият ми поглед се промени. C'est mon église, ce sont tes frères. Това е моята църква, това са твоите братя. Donc tu ne vas pas leur faire du mal. Това ти няма да им причиняваш зло. Tu vas pas mal leur parler. Ти няма да им говориш зло. Au fond, tu touches à moi. Защото ти си докосваш до мен. Parce que moi, j'aime tes frères pécheurs. Защото аз обичам твоите грешни братя. Comme je t'aime aussi pécheur. Както и ти грешен човек, тебе ти обича. Et ça change tout. И всичко се промени. On va parler complètement différemment. Ще говорим по съвсем Pourquoi? различен Parce начин. qu'on s'applique à soi la parole de Dieu. Защото ни прилагаме на себе си Божието Слово. Alors on accepte de changer de propos. И тогава се съгласяваме да променяме думите си. Parce qu'on a changé de pensée. Защото мисълта се променя. Et ça, c'est ce que la parole veut faire dans nous. Това Словото иска да го прави в нашия живот. Nous désirons être exaucés, nous désirons que Dieu nous accorde répondre nos prières, parce que c'est à la réponse de la prière que la joie est parfaite. Ние искаме отговор на нашите молитви и е правилно, защото когато Бог отговаря на нашите молитви, радостта е съвършена, безкрайна. Искайте и ще получите, за да бъде пълна вашата радост. Има тази радост, че Господ ни е послушал. Получаваме отговор на неговата молитва. Dans tout ce qu'on souhaite, ce qu'on demande. Може би не всичките наши молби, може би не всичките наши желания, разбира се. Tout de suite, ici-bas, à l'instant. Може би не веднага, непосредствено всичко, което искаме ние, но все пак. Mais quand même, une réponse du Seigneur. Все пак е един отговор от Господа. Et ça, c'est nécessaire à notre joie. Това е нужно за нашата радост. Mais il y a des conditions pour que nos prières soient exaucées. Обаче има условия, за да нашите молитви да получат отговор. Dieu est attentif à la prière du juste. Бог е внимателен към молитвата на праведния. Alors le juste, c'est qui le juste? Кой е праведния? Праведния кой е? Bien sûr, nul n'est juste. Разбира се, няма праведен ни един. On est juste que par la foi en Jésus. Ние сме праведни само чрез вяра в Исуса. On est juste que à cause de la grâce du Seigneur. Ние сме праведни само чрез милостта, благодатта на Исуса. Mais je ne peux pas être dans l'esprit de la grâce du Seigneur. Но аз не мога да бъда в духът на благодатта на Господа. Quand je suis, moi, dans le jugement, dans la méchanceté. Ако аз съм в осъждане и в зло. Quand je maudis ma vie, mon existence. Когато презирам или кълна живота си, съществуването си. Quand je fais ça, je suis en situation de péché. Когато върша това, се грешавам.
si je dis à la fois, Seigneur, donne-moi du bonheur, si je ne veux pas être heureux, Обаче, ако в един и същ момент казвам, Господи, искам да бъда щастлив, обаче щастието не го искам. je suis hypocrite. Аз съм лицемер. Si je dis, Seigneur, console-moi, et quand il me console, je ne le veux pas, Ако казвам, о Боже, утешавай ме, а когато идва да ме утешава, го отблъсквам, Dieu ne m'exauce pas. и той не може да ми отговаря на молитви. Donc le problème est bien dans mon attitude. И така проблемът е в моето поведение. Nous avons par exemple un jeune qui a souvent voulu venir au Seigneur parce que Dieu l'a touché. Ние имаме един младеж, който често е искал да се покае, Бог го е докоснал. Il dit, mais comment ça se fait que je retombe tout le temps? Обаче той каза, как всеки път отново изпадам в греха и в неверие. Et que finalement, je veux faire le bien, mais il n'y a que le mal. Искам да върша добро, обаче само лоши неща правя. Seulement après, il dit, mais moi je ne veux pas travailler pour tant de débats. Обаче след това той каза, аз няма да работя днес само за 30 лева днес. Donc je veux travailler pour beaucoup d'argent. Аз искам да работя за много пари. Et comme le disait chez nous, l'argent, de toute façon, il n'y en a partout, il n'y a qu'à le prendre. Да, защото просто пари има навсякъде и аз искам много пари да си ги събера. Les voleurs, ils ont l'argent qu'ils veulent. В краища кръците имат повече пари, отколкото мен. J'ai vu un de ces gars, il savait ce que j'avais dans ma poche mieux que moi. Аз познавах такива кръци, които те са знаели всичко какво има в моя джоб по-добре от мен. Alors c'est si facile de gagner de l'argent comme ça. Много по-лесно се печелят пари с кражба. Alors on ne veut pas travailler pour 30 débats. Затова няма да работя днес за 30 лева. Mais si on ne revient pas là-dessus, Обаче ако ние не се връщаме назад от тези думи, това поведение, s'il n'y a pas de repentance, je continue à vivre comme ça, ако ние не се покаиваме и продължаваме и да мислим и да живеем по този начин, alors le bien que Dieu me fait se transforme en mal. доброто, което Бог ми дарява, се превръща в зло. Je peux pas gagner ma vie correctement Не мога дори да си изкарвам хляба нормално, parce que j'aime trop l'argent facile. защото прекалено обичам лесните парички. Il n'y a pas d'obéissance. Няма послушание. Donc on vit dans l'injustice. И така живеем в неправда. Et l'œuvre de Dieu est anéantie à cause de ça. И Божието дело се разрушава по този начин. Donc l'œuvre de Dieu ne se fait pas à cause de moi. Така, Божието дело не става заради мен. Je ne suis pas exaucé à cause de moi. Не получавам отговор на моите молитви заради мене си. La bénédiction ne vient pas parce que je maudis. Благословението не идва, защото буквално проклинам. Je me sens jugé parce que je juge. Чувствам се осъден, защото осъждам другите. Mes paroles ne portent pas de fruits Моите думи не носят плод. parce qu'il y a d'autres choses que je dis que je ne devrais pas dire. Защото има други неща, дето ги приказвам, дето по-добре си беше да Parce que си ce qui sort de замълчам. ma bouche vient du cœur. Защото това, което излиза от устата ми, идва от сърце. Une femme ne peut pas demander au Seigneur l'amour de son mari ou un mari l'amour de sa femme. Една жена не може да иска от Господа, искам мъжа ми да ми обича, или един мъж, искам жена ми да ми обича. S'il ne s'arrête pas de penser ou dire des méchancetés contre lui ou elle. Ако непрекъснато говори и мисли лоши неща, или срещу себе си, или срещу нея, или срещу себе си, или срещу нея. Je demande à Dieu le contraire de ce que au fond je fais. Което означава, искам на Господа обратното на това, което правя. Alors rien n'avance. И нищо не напредва. Parce que même quand je veux dire la vérité, Защото дори когато искам да кажа истината, elle ne porte pas de fruits, cette vérité. истината не носи плод. Elle n'a pas de force dans ma bouche. Истината няма сила в устата ми. Ce que je dis est bien, Говоря хубави приказки, да, mais ça ne produit rien. но не произвежда плод. Parce que je ne suis pas dans la vérité. Защото Je не ne suis pas съм, animé par la аз force. не съм воден, ръководен от силата на истината. J'ai d'autres forces en moi, Други сили бушуват вътре в мен. j'ai d'autres péchés, Други грехове бушуват вътре в мен. j'ai des paroles qui sont à l'envers de ce que Dieu veut, Имам думи, които са обратното на това, което Бог иска. voire de ce que je demande dans mes prières. Дори на това, което искам в молитвите си. C'est la duplicité du pharisien. Ça. Това е двойното сърце на фарисея. Je dis des mensonges, Ако говоря лъжи, parce que, comme dit la Bible, j'ai un cœur et un cœur, j'ai un cœur double, защото имам, както казва Библията, двойно сърце. et puis je veux dire la vérité, moi c'est la vérité. И дори понякога, колкото повече говорим истината, толкова по-качели не става истината. Parce que mes lèvres sont trompeuses. Защото устните са лъжливи.
On dit, on voit très bien ici, celui qui veut aimer la vie, avoir des jours У heureux, него виждаме много ясно този, който иска да обича живота и да има щастливи дни. qui garde sa langue du mal. Да пази езикът си от зло. Alors, on dit souvent, pourquoi c'est comme ça dans ma vie, je n'ai pas tué. И сега, защо моят живот е разсипан? Аз не съм убил човек. Je n'ai pas fait de mal à mon prochain. Аз не правя нищо лошо на никой. Mais ici, si je lis bien le texte, Обаче тук, ако чета правилно този текст, mais je dis beaucoup de mal de mon prochain. колко много лоши неща говорим за ближния си. Tu as parlé de mal, tu as dit du mal. Ти не си правил зло, ти си казал зло. Et aux yeux de Dieu, c'est pareil. Които значи пред Божите очи е едно и също. Je voudrais le bien, mais tu dis du mal. Ти искаш добро, но говориш лошо. Alors, il est dit, garde ta langue du mal, ne serait-ce que ça. Пази езикът си от зло, поне това го направи. Il n'est même pas question de comportement particulier. Не става въпрос за кой знае какво поведение. Il parle du mal que je dis. За лошото, което казва. Et après, donc, je ne peux plus dire du bien. Ако говоря лошо, след това нямам сила да говоря добро. Et le bien que je dis n'est pas la vérité. И доброто, което казвам, не е истината. Parce que je dis du mal. Защото говоря и лошо. Je veux aimer mon mari ou je veux aimer ma femme, etc. Искам да обичам мъжа си, искам да обичам жена си. Alors il faut ouvrir son cœur à l'amour. И значи трябва да отворя сърцето си на любовта. Et il faut lui dire je t'aime. И трябва да му кажа, аз ти те обичам. Parce que ce que je dis influence mon comportement. Защото това, което казвам, влияе на поведението ми. Et permet que mes prières soient exaucées. И ми позволява да получавам отговор на молитвите си. Si on veut que ces prières soient exaucées, il y a des conditions. Ако искаме отговор на молитвите, има условия. Même dans un foyer chrétien. Дори в едно християнско семейство. Il est par exemple dit à des chrétiens, il ne faut pas se priver l'un de l'autre pour que rien ne fasse obstacle à vos prières. Например, се казва на вярващите мъж и жена, не се лишавайте един от друг, за да нищо да не възпира вашите молитви. Un homme qui ne veut pas aimer sa femme, une femme qui ne veut pas aimer son mari. Един мъж, който не иска да обича жена си, една жена, която не иска да обича мъжа си. Il y a déjà dans ce comportement Има тепърва в това поведение un obstacle à la prière. една пречка за молитва. Afin qu'il n'y ait pas d'obstacle à votre Пише, prière. за да не възпира нищо вашите молитви. Parce que c'est une injustice Защото това е de ne pas неправда, vouloir aimer. че да не искаме да обичаме. Et Dieu dit, И Бог казва, Dieu est attentif à la prière des justes. Бог е внимателен към молитвата на праведните. Donc je ne veux pas volontairement conserver des injustices dans mon cœur. Затова не искам доброволно да пазя неправда в моето сърце. Je ne dois pas accepter que les paroles mauvaises que je dis Не мога да приемам лошите думи, които казвам. demeurent dans ma bouche, dans ma vie. Да оставят в устата ми и в живота ми. Parce que tout ça, ce sont des obstacles de bénédiction. Защото всичко това пречи на благословението. C'est des obstacles à l'exaucement de la prière. Всичко това пречи молитвата да получава отговор. Et donc le juste, c'est celui qui est attentif à la justice de Dieu Праведният е този, който е внимателен за Божията правда. et qui est d'accord que la justice de Dieu s'accomplit dans sa vie. И който е съгласен Божията правда да се сбъдва, да се изпълнява в него. Et ce message, il est pour nous tous, pour vous et pour moi. Това послание е за всички нас, то е за вас, то е за мен. Il y a ce changement, cette conversion du comportement, de l'attitude. Има тази промяна на сърцето, на поведението. J'ai tellement besoin que le Seigneur m'écoute, qu'il me Имам console, толкова нужда Господ да ме послуша, Господ да ме утешава, qui me délivre, Господ да ме освобождава. je sais pas, que je sois libéré de l'angoisse de la mort. Аз да бъда освободен от страхът от смъртта. Mais si je ne veux pas la vie, Обаче ако не искам живота, si je souhaite la mort, ако желая смъртта в този момент, eh bien, la mort est à mes trousses. значи смъртта ме преследва. C'est pourquoi si je veux être libéré de la mort, de l'angoisse de la mort, Затова ако искам да бъда освободен от смъртта, ако искам да бъда освободен от страхът от смъртта, je dois bénir la vie. трябва да благослови живота. Si la délivrance ne vient pas, parce que je ne bénis pas la vie. И освобождението не идва, защото не благославям живота. Et je suis toujours tourné vers la mort. И се съм като че ли с поглед към смъртта. Je veux la vie. Но Бог иска живота. Donc il faut que j'aime cette vie. Затова трябва да обичам този живот. Et que je la bénisse. И да благославям този живот. Il faut que je bénisse aussi la vie des autres. И да благославям животът на другите. Que je
bénisse la vie de mes enfants. да благословим живота на моите деца. Vous savez, les parents, ils sont en colère contre leurs enfants, ils disent de tout contre leurs enfants. Когато родителите са ядосани на децата, те правят хвалини срещу децата си. J'ai un ami qui aime beaucoup sa mère. Имам един приятел, който много обича майка си. Et il fait tout pour elle. И той прави всичко за майка си. Et puis, elle a 90 ans. Тя е на 90 години вече. Elle pique une crise. Обаче тя, когато се ядосва тази жена, Elle maudit son fils, dit j'aurais jamais dû te mettre au monde. тя кълне сина си и казва, що съм те родила? Tu aurais jamais dû vivre. Не трябваше изобщо да живееш. Je te maudis. И те кълна. C'est sûr, c'était un moment de délire. Тя може би го казала в един момент на временно безумие. Mais si elle l'a dit, ça venait de son Обаче, щом го е казала, това е лежало в нейното сърце. Il y a bien eu quelque chose qui s'est passé. Наистина нещо е станало. Ça sort maintenant de sa bouche. Нещо е станало в миналото и излиза през устата. Alors évidemment, il y a beaucoup de mal à cause de ça. И това причинява страшно много нещастие. Et nous devons donc veiller toutes ces choses. Затова трябва да бдим върху тези неща. Nous repentir И да се покаиваме. et nous détourner du mal. И да се обръщаме от злото. Il doit se détourner du mal. Да обръща гръб на злото. Et fasse le bien. И да върши добро. Cherche la paix. Да търси мира. Et la poursuivre. И да се стреми към него, да го преследва. Alors que bien souvent, nous cherchons la querelle. За съжаление, често повече търсиме кавга. Nous faisons tout pour la dispute. Правим всичко, за да разпалваме някой фитил на кавга. Nous provoquons l'agressivité. Предизвикваме агресивност. Etc. И така нататък. Il y a donc un changement de comportement. Така има една промяна в поведението. Si je veux la bénédiction du Seigneur, je ne peux plus continuer à parler comme ça. Ако искам благословението от Господа, не мога да продължа да говоря по този начин. Je ne peux plus me comporter comme ça. Не мога да продължавам да се отнасям с другите по този начин. Et alors le Seigneur me vient en aide. Тогава Господ ми идва на помощ. Pour que ce qui est dévié, courbé, За да онова, което е изкривено в мене, soit redressé. да се изправя. Et que la bénédiction du Seigneur soit accordée. И благословението от Господа да се даря. Et du reste, c'est le sens de nos cultes. Това е смисълът на нашите богослужения. L'Église se réunit pour s'édifier dans l'amour, Църквата се събира, за да се изгражда в любовта. pour se ramener dans la ligne juste. За да се връща в правилната посока. Pour que ce qui est beau, ce qui est vrai, За това, което е красиво, това, което е истинно, ce qui est juste ne soit rappelé. това, което е праведно, да ни се припомня. Pour que nous l'entendions, nous écoutions dans un esprit de За да го repentance слушаме в дух на покаяние et d'obéissance de la foi. и на послушание на вярата. Celui qui croit obéit. Защото този, който вярва, Et слуша. Dieu ne veut pas la mort du méchant. Бог не иска смъртта на нечестивия. Il ne veut pas notre mort, Бог не notre иска смъртта. destruction. Бог не иска унищожението. Si nous mourons et nous a rappelé à lui, ce n'est pas l'esprit de la mort, du jugement. Ако един умира, Бог го прибира при себе си, но това не е духът на смъртта. C'est l'esprit de la grâce, c'est ce qui nous console. Това е благодата, това е утешението. Mais Dieu ne veut pas la mort du méchant. Бог не иска смъртта на нечестивия. Il ne veut pas que nous mourions de la mort des impies. Бог не иска да умираме един ден, както умират нечестивите, Parce qu'ils sont невярващи. dans la méchanceté. Защото те са в злото си. Mais il veut la paix. Бог иска мир. Et donc, ce que Dieu veut, c'est que le méchant que je suis, Това, което Бог иска е лошият човек, какъвто съм аз. ce méchant que nous sommes, Нечестивият, каквито нечестиви сме ние по природа. se repente de Да sa се méchanceté покае от злото си сърце, pour choisir le bien, за да избира доброто. pour choisir ce qui est beau, За ce да qui избира това, което е красиво, mérite approbation, това, ce qui което, est digne de това, louange, което е почтенно, това, което е достойно за хвала, ce que Dieu aime, това, което Бог обича. et ce soit l'objet de mes pensées, И това да бъде предметът на моите мисли. et que mes paroles expriment ce qui est bien. Моите думи да изразяват тези добри неща. Par exemple, si on prend, je termine par ça, dans les proverbes, Ако гледаме, например, в притчи, la femme vertueuse, il dit des paroles за vertueuses sont sur ses lèvres. добродетелната жена се казва, че благи думи, почтенни думи има върху нейните устни. Elle enseigne avec sagesse, Тя получава с мъдрост. ses enfants la bénissent, Нейните деца я благославят. son mari va l'aimer.
мъжът и я обича. À cause de la douceur de ses lèvres, de son Заради comportement, кротостта на устните и кротостта на поведението им, la sagesse de ses propos, мъдростта на нейните думи etc. и etc. така нататък. Alors, nous avons tellement besoin d'être aimés, Колко и ние имаме толкова много нужда да бъдем обичани nous всички. avons tellement besoin que la grâce du Seigneur repose sur nous, Толкова много имаме нужда благодатта на Господа да почива върху нас. que nous allons accepter cette parole Затова ще приемаме това слово. et conformer notre vie. И за да подреждаме живота си според това, което сме слушали.